Лято е. Дойде време за плажове, басейни. Аз съм затънал в София. Далеч от родното ми гърче, Бургас. Но сърцето ми е там. Там, на плажа. Затова днес ще поръчаме абсолютно всички ненужни глупости, за да донеса малко лято в тази София. Какво е номер едно лятно нещо, което, от което имаме нужда? Воден пистолет. Детски електрически пистолет. Това ни трябва. От тук идва водата. Добре, не се предлага. Хора, единственото място, където успях да намеря тази водна пушка е в OLX. Безопасна и динамична истинска битка с водните пушки ви гарантирам. Абсолютно същата е. Окей, купуваме. Между другото, това видео е спонсорирано един от най-готвените спонсори. Изключително много съм благодарен за това, че работи с него. Познавам го 24 години. А именно спонсора се казва Зарко Рай. Не знам защо много от вас си мислят, че правя реклама без да ви кажа. Може би хората, които го мислят това, са нови в канала, не ме познават. Ако някога ви правя реклама на нещо, то аз винаги ще ви споделя, че това видео е спонсорирано от Еди Кой. Това видео е единствено и само финансирано от мен. Единственият човек, който дава пари за тези глупости, съм аз. Плажна кърпа бекон. Преносимо барбекю. Миналата година го пробвахме това. Електронна игра за телевизор. Между другото вкъщи нямаме телевизор. 3 години нямаме телевизор. Въртящ се диспенсер за бутилки. Двойно музикално килимче за танцуване за телевизор. Качествен термос, контрол на температурата. Лапа лампа ракета. Оу, бейби. Мини машина за захарен памук. Захарен памук вкъщи? Вече е възможност нашата мини ретро машина за захарен памук. Сори, че спирам видеото така, просто иска да ви помоля да харесате видеото, тъй като това е единствения начин, по който YouTube да знае, че това видео е хубаво и по този начин то да го предлага на повече хора. Окей, продължаваме с видеото. Лампа за стена, железния човек. Хора, от Marvel, той ме е любимите. Аз не трябва да ги купувам тия неща за себе си в момента, защото просто трябва да купувам летни неща. Бягаш будилник? Това е яко, ама не мисля, че е лятно. Оу, майко мила. Преносим ръчен вентилатор. Портативен, ръчен, мини вентилатор с градена презареждаща батерия с две скорости на работа, удобна поставка, LED светлини и зареждане от USB. Соларен работ 6 в 1. Портативен мини климатик с вода. Изчерпан. Портативен климатик Arctic Air Ultra. Просто го напишете на английски. Новия начин за охлаждане и освежаване на въздуха е вече тук. Добре. Смятам да се видим. Когато вече са пристигнали нещата. Искам изключително много да... Вие не ме виждате. Тук имам една друга папка. За тези от вас, които са гледали предишното видео, знаят, че аз направих една друга поръчка от друг сайт в предишното видео, където просто не получих нищо от техния сайт. 3 месеца по-късно са тук. Това вече го пробвахме. Видяхме колко работи. А това е машина за палачинки, която е изключително мръсна. Много хубав звук. Нека го пробваме. 2 яйца. Прясно мляко. Брашно. И запър. Исках се кофе. Как трябва да го хвана? Това е супер хлъзгавото. Ами добре, нека тестваме. Палачинка. А, да, малко съм нагрял. Тигана. Не, не гледайте. Но,
това наистина работи. 8. Нека продължим по план сега, от новото видео. Това, не си нямам на идея какво е. Arctic Air Ultra! Климатик! Вау! Вижте ги, може да е в всекидневната и това сигурно не е фотошопнато. Може да е в офиса ви и това не е фотошопнато. Може да е в кухнята ви и това не е фотошопнато. Хора, изключително развълнуван съм, честно ви казвам. Всеки има нужда от охлаждане лятото. Еха! Да не кажете нещо, че съм направил. Ето, вижте, няма да кътвам нищо от видеото. То вече е нацапано. Започваме много добре. Топ. Добре. Ето вода. Аз тук виждам това. Това може би е за изпаряването. Това е нагревателче, което всъщност го кара да изпарява водата и сигурно по този начин вентилатора го бута. И това е цялата схема на климатика, да. Ма ние нямаме за включване. Добре, хората, къде трябва да си го включва това нещо? В лаптопите ли? Включваме го това тук. Между другото, въобще не ми харесва, че има нещо раздато върху него, ама аз нямам избор. От iPhone-а ми зарядното и го включвам. Жив съм. Е, вижте! Оу, имаме различни светлини! Добре, сипвам водата. И филтъра, бе! И инсталираме. То наистина духа е студено, бе. Духа ли студено, да. И е до тук е духа. От тук нататък не духа. 8 от 10. Следващият продукт, говоря именно за това. Преди 3 месеца го купих и го сложих в хладилника и го забравих. Трябва да го тестваме. Доколкото помня, това бяха шот чаши, обаче от лед. Хора, не са шегувам, това изисква доста сила. Майко, вижте колко е... Това вече е летен продукт. Айдете. Yes! Успях! И преди се е разтопило, защото не съм си пуснал климатика. И яка е идеята, че може да си направите шот. Просто се сложете лед в питието. 2 от 10. Следващият продукт е протеинът на Jim Beam, който може да си вземете с 5% отстъпка, когато използвате код RAEF5. По този начин подкрепяте мен, по този начин вие получавате качествени добавки и Jim Beam са доволни. Но, преди да ви направя още реклама на други продукти на Jim Beam, много от вас ме питат: хей, какъв протеин трябва да взимам? Каква дозировка трябва да взимам от протеина? Вижте, ако не си оправите диетата от това да махнете сладкото, да пиете по 2-3 литра вода на ден, то на вас не са ви нужни добавки, вие не сте оправили най-важното нещо, а именно храната. Първо си оправите диетата, моля ви. Това е само помощно средство да достигнете вашите правилни хранителни стойности. Вие можете да намалите въглехидрата и да добавите повече протеин, като едете повече храна или като вземете добавка като протеина на Jim Beam. За тези от вас, които ме питат за дозировка, много е индивидуално, но аз лично пия по 2 дози протеин на ден. За тези от вас, които не желаят добавки, може да си вземете спортно облекло, мъжко или дамско. За нас, мъжете, имаме вече бански, което е типично сега за лятото облекло. И за вас, дами, може да си вземете и дамската колекция на банските от Jim Beam. Също така, за тези от вас, които не искат добавки, но искат храни, е, има го и това. Има и готови храни, които може директно да сложите в микроволновата или да ги изготвите на тиган. Има също така много, ама много вкусни снакове, като тази нова вафла с крем вътре, както има и бисквити, има чипс и всичко това е с протеин. Така че, за тези от вас, които искат да ме подкрепят, използвайте код RAEF5, за тези от вас, които искат да си вземат качествени добавки, използвайте код RAEF5, или за тези от вас, които искат просто някакви готини храни, пак използвайте код RAEF5, защото ще получите 5% отстъпка от вашата поръчка. А сега към другите глупости. Следващият продукт.
Portable hand fan. Хора, това изглежда legit. Имаме поставка. Това ще работи в момента. Имам чувство, че това духа повече, отколкото климатика. 9 от 10. Следващият продукт. Това наистина е забавно. Така, 40 минути отделих от моя живот. В крайна сметка, просто не работи, защото е прекалено надраскано. И отделно кабелите... Няма значение. Следващият продукт. Аз бях забрал за това! Cotton Candy Maker! Имаме и пръчки! Мале, много съм развълнуван. На фона на предишния продукт, хора, наистина 40 минути записвах. И наистина се опитах, защото аз много харесвам роботи, обаче просто това беше някакъв пълен буклук. Добре, включваме го. Аз не знам дали тази част ще бъде нагрята. Имаме една мерителна лъжица, отивам за захар, а вие стойте и се пазете. Кой ли ще е деня, в който ще запалим нещо? Ето една мерителна лъжичка и я слагаме в центъра. Всичко стана в захар, прекрасно. И сега чакаме. Ами добре, чакаме. И почакаме малко. По принцип, наистина... Хора, има пражена вече! Добре, айде да го оберем. О, това е много добро. Хора, вижте колко бързо става. Защо се движи? Искате ли вие? Отваряйте уста. Уникално. Това е 10 от 10. И последният продукт. Не ми харесва как е опакован. Това е... Тъй се това сигурно е втора ръка. Воу! Хора, имам чувство, че това никога не е било ползвано. Това е мини отверка! Слагаме батерията. О, това е много яко! Вижте, това излиза нещо. Имам идея. Смятам да наредя няколко мишени и да видим дали ще ги оцеля. Пъсках ли? Добре. В упаковката пише, че до 20 метра може да стреля. Едно, две, три, пет, шест, седем, осем. Между другото, аз от 10 минути си си играя с това. И току-що открих, че има тук един бутон. И това кара пистолета да стреля по-надалеч. Едно, две, три, четири, пет, седем, осем, девет, десет, единайсет. Чек, това е мечтата на всяко едно дете. Айсти, това е 10 от 10.